Здравейте, ние сме Фатала. И здравейте хора, ние сме Фатала Скултърс. Да. Това е камера, бой. Колко знаеш да изглеждаш? И да, това е камера, бой. А.К.А. Нотинга. Ма ти си камерата, бой са, нали? Добре, да. Това е Нотинг ТВ, аз съм Илия Фатала. И сега ще ви покажем как се прави фейки на скулт. Да. Ето е моят скулт. Нали знаете? Всичките вече почти. Не за всичките. Добре. Говори малко заставате. Заставате както... Добре, заставате както си искате. Вие вече това си го знаете. И когато трябва да сте бавни и чак тук. Трябва да ви нещо стена ли, Да, тротуар ли, каквото е. Да. И само бутате така напред кормилко. Я покажи пак. Не прекалено много, за да не се озовете на земята. И да. И това е. Какво друго? И след това го обръщате, трябва да покажеш как го обръщате. Да. Като го обърнете така, нали от тук. И да правите така, да се избутате назаде. Чак тогава го обръщате. Да. И да, и после, по-напред в клипа ще покажем фейки с 170, той ще го покаже. И да, и да. Every day I'm hustling, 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 hustling. Every day I'm hustling. И сега сме тук отново. И сега ще правим фейки 100 и 80. Така. Сега ще правим фейки 180. Както ще направили 180, това ще е доста трудно. Фейкито. 180. А, не, чакай, да. Нали ще направим сега фейките. Ще направя 180 фейки. Фейк 180. Да, чакай се лъжа. Така, да го правим? Да, не, покажи им как го направят. Така, нали знаете, че като направите фейкито така и като веднага да си избутате назаде и да направите това 180, както си знае. Да, само че аз ще го направя по трудния начин, без засилка и чакай от тук, някъде от тук ще направя така от място и ще се избутам с ръка. Йо-льо! Wind it up, 1, 2, 3. За този клип абонирайте се, дайте лайк и чао!